Аз избрах тук защото да бъда... Искам по-скоро аз представлявам всички деца и млади хора с интелектуални затруднения, независимо от къде бъдат. И лично и от мое име. Аз се чувствам много добре и съм много горд за дето толкова много хора се събраха на залата и не чуха. Че всички мои хора с интелектуални затруднения трябва да се включват навсякъде, независимо къде, независимо дали е в училищния живот, независимо дали е в правенето на нещо. Навсякъде т.е. трябва да се включват. Добре, различието е богатство, а не преграда пред обществото. И както казах и на презентацията там за моста, всички камънчета трябва да са на моста, а не извън него. Тоест трябва да се прекратят децата с интелектуални затруднения, независимо да... Децата, които имат нещо различно. Различието е богатство. Всички имат равни права. Даже всички деца трябва да се включват в вземането на техните решения и да ги питат кое е добро за тях и кое е лошо.